Айде да джиткаме. Здравейте на всички, аз съм No Thanks и поредната доза от кампанията на StarCraft The Legacy of the Void пристига при вас. Продължаваме с мисията, до която стигнахме на последно. Често казано, не съм 100% сигурен, май беше тази с дарковете, където трябваше да убиваме там някакви изроди, които ни стреляха някаква сграда. Като сградата имаше определен брой HP и за това време трябваше да успеем да избием всичките. Но дали това е така, не знам, сега ще разберем. Като ни лодне. А, то ни такова. Не. Това не е добра идея. Мисля да почнем от начало. Тоест... чакайте, какво правим? Не такова. Restart mission. А, така. Да си почнем от начало, защото тук ни пуска в някакъв такъв момент, което ни е било последния сейф. И... искам на свежо всичко да започне. Така. Shakura's teams with Amon Zerg broods. We hold only the southwest quadrant of Telemetrics, and even that is in peril. Трябва да го защитаваме това. We must evacuate our people, but the launch bays have been defiled with infestation. Only ground forces can clear them. Once the bays are free, the planetary warp conduit will allow our ships to escape safely. The launch bays will be cleared. Your people will survive, Matriarch. Ай, this I swear. Дано да стане така, както казва Артанис. Че последния път не можахме. Маргейт. Така. О, толкова се радвам. Старкрафт. Мега найс. Така, трябва ни газ да събираме обаче. Я да видим какво става така сега. Защо виждам криптомора? Не е гост. О, ето го сега, това първото се появява. Трябва да го пляскаме. Защото то пляска по... Пляска. Първото беше някакво супер лесно. Трябваше само да доджна нещо. The Thrasher is slain, but it will be for naught if the launch bays remain infested. What would you какво става? These vaults hold the solar reserves with power telemetrics. You may claim them without a lesson. Аз тук много бързо стефам. Взимаме някаква гъсчица. Това прави ли ви впечатление? Я чакайте да се сломя на пилонче тук. Само няма върху крипа да се сломя пилонче. Добре. Чакайте сега тук. Много слава. Трябва мощен мултитаскинг. Нямаме пари. Ай, още малко. Така. Само няма да ми пускаш колички тук, пича. Тук сега къде беше? Оверсия. Както това... The Zerg are moving to attack our nexus point. Oh. Атакват ли ме? You see, Captain. From the ship. Our pylon is under attack. Само няма да ме атакват, че. I bet Nasperu Unata. The darkness. О, стикито, привет. И на всички останали, които се появяват преждевременно, разцъкваме кампаниката на Legacy of the Void. За мен е огромно удоволствие, както всички знаете.
Старкрафта ми е много на сърцето. Ще има ли нужда от толкова гейтвей? По-скоро... апгрейдинг. Тук имаме... спорка и въпреки това разцепваме ли? О, сега взимам експанд. Само ще трябва да изчистим крипкамора. Удри, удри. Удри мъжко. Той гейто е трябва да направи. Тук майнваме с два работника. Сърал. Няма да видим тук какво става. Само тази спорка няма да ми е също. Чай. Да, много съм щастлен. Чакайте само това да го оправим. Айде, резко му ето момче. Пробвате ли ми атакнахте? Но обаче от всякъде има някакви... зърги се спават. Оп, оп. Опа! Тук какво правим? Виж колко приема, значи трябва задължително да си направя експанта. Тук някакъв дарк е така просто си идва от някакъв. Та пробата сега ни е умрява така, нали? А тук също продължава да има крип. Аз съм зерк и убивам тук крипа, супер тежко е. Това никога не го... Оп, оверсиер, че... Но то няма нищо тук, това се сипва. Те не мога да питна стара. И какво не виждаш, печай. А има някаква муха. И тя ще ги погали тия дар. Така. Най-накрая. Още ли е отцапано? Чакайте сега тук да оправим. Така. Оу, езбе. Паразит на ми това ли е? Само една А. Матриарх Хорасов. А ние тук защо не го убихме това? Никой не знае. Сега ще добрем. Все още си имаме права, не? Сега тук всички... Така. Чайте ли ми само откъде трябва да минеме сега? Май не сам сме, да. Тук сме. Тук сме първо! Да! Другия понеделник на 21 няма да има стрим. Много право. Благодаря ти стикито. Атаковете не като да не разкъсват. Ха, мерси! Шапката е OP. Дава плюс 5 скил. Затова толкова лесно се развива тази мисия. Дали е странно, но обаче колко... О, имаме много мили. Трябва да сме по-близко. А, то не е сериозно, аз ще го убия тази сега. Закривахме трябва да бъдава. И така ти армини са гаврени с тях. Са поне с 3 газ станции, ще е найс. Какво значи на какво качество е стрима, бац?
Нещо не ти разбирам въпроса. Утре на стрима, може би, Life is Strange. За съжаление има някакъв оверсиер. И още нещо. Добре, ще изчакаме малко. Upgrade complete ли? Продължаваме с upgrade. Сега ще вземем и reinforcement и тук. Докато това не се извърти. Тази газ. Няма да е лошо да се напраска пилончета. Така, какво ни беше детекшена тук? Ама не, не искам само. Тук имаше и оверсир някъде. Има и дъщица. Тия даркове разписват. Ого! Точно на място. Гледай какво го правим. Another thrasher failed. Is there no end to these abominations? Вижте какво става. Чакайте само да. Да вземем и да отидем тук. И това е много важно. Ти сте отърли скил, би това. Да ги бъдам са ти отърли скил. Какво тръгнат? Тук не стана така ли, искам? Ама това го взехме. Should be augmented by the time our forces return, Hierarch. Тук ми е левач. Обаче се стоя с нея много добрите стари куинове от Брулуар 10. Чакайте се тук. Да си лапнем малко другарчета. Трябва да внимаваме за оверсирче. Тук взимаме гъщица. Heart of the City не е. Само in the Heart of the City не е. Леко да бъде. Тук какво стана? Ей, защо точно?
Той ми идва смут, аз лорд. Бюме ли? Да. Well done, brave warriors. Aemon's slashes are no match for the Templar. Да, още малко. Айде да се върсира. Няма газ, ужас. Аз колко елегантно си минавам тук. By the void, Khatun. I am intrigued. Я го бъдам. Така е. Oh yes, baby! Кое изпустихме? Free All Protoss Launch Base Before the Last... Добре. Продължаваме напред. Драги зрители. Много ми харесва обаче, че... някой задава въпроси, друг отговаря, тъй като аз съм супер съсредоточен. Така ще се раздават, също виждам. Абе, вие знаете ли, че аз дори не съм пуснал бота? Няма модератори. Всичко е така. Всъщност плавен. Може би... но сега ще оправим нещата. Чакайте само да видя какво става тук. System. You can review it in the solar core. Moment. Пуснеме батерини. Айде машинка. Скачай в чата. Така. Какво правим сега? Няма да видим какви неща са ни... О! Increase structure unit torpening and research speed. Имаме 40, т.е. може да си изберем едно такова. Чайте да видим само какво друго може да си изберем. Temporary field that freeze enemy units. Ооо! Искам това. Така, ни остават 15. А ние това как ти ги имаме? А!
Добре. Това е. Това е. Така няма нужда да си правим газстанци. В смисъл няма нужда да пращаме работници. Cloaked warriors are now available for deployment. Got to. Shadow Fury quickly attacks multiple enemy grunts. Vengeance for honor. Това помакет. Добре. The evacuation ships have reported in. All are present and are being escorted by the Spear of Adun. Айде, да действам. This was not an easy decision, but I would rather see Shakuras destroyed than overwhelmed by Amon Zerg. We have much to plan, Hierarch. Да, Shadow 619, напълно е възможно. Tell me, Vorazun, how will we bring destruction to your world? The Zelnaga Temple's phase prism can be overloaded, forcing a spike of energy into the planet's core. Enough of a charge, and the planet will shatter. Amon will not possess my world. I've been thinking about this choice. Are you reconsidering? No. My time here has reminded me of the courage of your people. That we must fight. If we are to suffer, then so too will Amon. We will lure as many of Amon's hybrid and Zerg through the gateway as we have. Wow. But we can't risk the forces it will require to do such a thing. Leave that to me, Matriarch. I have learned much from the Dark Templar. Не вие. С какво ще ни забъркат? Да, наистина не съм фен на Лига, Стикито е прав, но на коледния стрим, както казах, т.е. новогодишния, целта ще е да играем всякакви игри, колко може повече, нали, с които мога и вие да се включите тях. А Лига в Legends е такава игра, така че пълно възможно. Аз един път в годината играя и това е. Не съм играл май от миналия новогодишен стрим. The temple's energies are regulated by three zenith stones. Only once they are destroyed. Не повишавай клавиш. Е това сцепи вече. Чакайте, че се разсейвам тук в чата. Sub-Zero, за съжаление, загина. Пуснах сълза. Това е Guardian. Guardian е от Бурдуар. Привет, привет на всичко. The moment has come. Let us begin. Тук почвам директно с апгрейди. The sooner the Zenith Stones are destroyed, the better off we shall be. The Zerg will overwhelm the temple grounds shortly. Agreed. Although, should it become necessary, my Dark Templar can sneak through the enemy. О, вижте как се събираме газ, а? С това апгрейдж. Мега мазнотия. What would you ask of us? Чакайте се. I am but a phantom. Вижте как показва area ефекта на смисъл в този рендж. А мога ли да правя? Тук има оверсир обаче. Ма ние нищо, ние ще имаме такова. И там има оверсир. Вижте ли какво правя, бе? The Zerg gathered for an attack to the southwest. Ignite your blades, warriors. Искат да си текна. Добре. Не ми дава сградата да си. Аз си добавя още един гейтвей. Какво стана тук? Тук задържаме ли се? Какво е това?
прави 100 демидж, той е някаква супер батка, бе. Абе, знаете ли, че има едни батерии? Имаме ли ги тук? Те тия батерии изцепват. Тук виждате ли какво имаме? Тук има още едно експанч. Обаче и тук имаме кофти момент. Ще ни трябват и някакви сталкери. Добре, това на колко кръв стана? Ще има ли да го убием? Да. ОМАГА! Само че тоя път не идва отгоре. Следващата атака ще е... Мале, вижте ги дарковете, аз съм в шок. Какви са тия даркове? Това не е сериозно. А ние всъщност, ако ги изчистим там... Ама не, дайте да убием. Много съм. Аз мога ли всъщност? Защото как се събират някакви армии тук, това не ми харесва. Тук сега ще овър, сега ще ретнем малко. Но за сметка на... Нямаме парици. Че не е честно, мърче. Вижте там, кой какво прави. Те са скандални. С тия батерии тук. Оооо! Нексус чето ли е? Артанис, our observers are reporting a vast number of Zerg have poured onto Shakuris. And yet, not a single hybrid. Amon is testing our resolve. Вижте ги, вижте ги тия даркове! Аз не мога да повярвам. Трябва да се направим обаче някакви сталкери. А, не. Мале. Дай мишка. Само няма да ми е прочуш темпъл тук. Защото... съм зъл. Те тия даркове не издържат. Да, Суб-Зиро, споделям любовта ти към Зерату. Още от Дредуар. Сега ще ни влезат отгоре, виждате ли? Уарпвам два дарка и сме се разбрали. Ей, чакайте, аз от друга посок трябва. Само няма both sides, да. Аз верно, че съм толкова такъв нуб и не си пуснах 25 гейтоя, ми се даде на 2. Айде, момчета. Пляк, пляк. Имаше някакви линги тук или може би роучо? Бич, плиз. Трябва да се направим малко сталкърчета са. За да стреляме и по Guardian и по мути. Така. И... Но ние знаете ли какво мога да правим? Но ние тук мога да направим много готино. Гледайте са какво сте. Само няма да стреляш по дарко. Защото чупа всичко.
Също има някакви атаки ли? It is done. The Zenith stones have been destroyed. Once your task is complete, the temple can be overloaded. Understood. And the temple alignment is proceeding well. Now, we wait for the Zerg. Само няма да чакам. Дай ги, дай ги тук. Тия момчета. Тук ли е проблем? Или няма проблем. И ви знаем, че имаме. Аз предлагам да почна да ходя да ги изнасям. То това не е сериозна тази работа. Аз имам. Чакайте, аз имам и робове. Curious. There are overlords closing on the temple grounds. I have seen this tactic before. They are transporting ground forces. Destroy the overlords. Drop чета ли ще има? Само няма да ми дропваш по чая. Влипнеш. Така е. Така, тук са имортали ли имаме само? Няма лошо. Тук хромобустваме ли апгрейдите? Трябва да си имаме сталкър, защото нищо не се знае. Our readouts indicate there are nearly half a billion Zerg on Shakuris. All of them moving for this temple. Let them come. The Templar will endure. Cold is the Uruk. Cold is the foe. I am the heart of darkness. Тук къде имаш още? Чекат. Ще идем горе, бе. Добре, че ме напават. Ще го имам предвид. Аз даже мисля да нападам. Какво ще ме спря? И се ще служим. Не, още няма го само. Трябват ни още пилони обаче. Какви си тия мухи тук? Я по-сериозно. Той ми е утралиски. Нямаме много проблеми. Къде идват тия кули постоянно? Остана тук, бе. Какво стана всичко? Изглеждаш толкова лесно? Защо не се пратим? Тук има ли достатъчно работа? А ние не мога ли да се блокнем с батерии просто?
да е. Само батерии. Да се пуснем от всякъде. И да се ловим. Какъв е то, бе? И аз... Focus all cannons on the hybrid. We must defend the temple. Но ясно. По-спокойно. Гледа, то по въздух ли то изрубва? Правихме ли? Ние имаме ли летище? Оправяме се, оправяме се. А минерали има бол. Добре. Тогава трябва да строим още имортали и сталкери. Чакайте тук да ломим отново. Хайрок, I have never borne witness to so many Zerg. Was this the threat my mother once faced? No, Matriarch. This threat is a far greater one, and it will take all we have to resist it. What are you doing? Тук е някакво много тежко, драги зрители. Обаче ми е много приятно. Къде са ми сталкерите? Само няма да влизаш тук, печага. Защото имаме много батерии. Свършихме с лимита. Добре. Ми се остава да строим кули и батерии. Тук си имаме работник. Чакайте, остава тук. Ще го правим. Добре. The moment approaches, Warriors. The temple is realigning. It will be ready soon. Hierarch, someone has to block us. I should be able to retrieve it. Begin the retrieval process, Kerax. We will hold the temple as long as we can. Как сме?
тук. Мали! Нека да не ни влизат. Аре бе, много близко сме. Правим го. Леле, колко сме близко. Дали ще успеем да издържим? Не. Чакайте. Мога да ползваме това. Ще ми бръхам. 980. Продължавам да мачкам тук. Добре, в тази страна ги държиме. Правиме ги, драги зрители. Правиме ги. Те не могат да влезнат в това. Оо! Тук долу ни издринаха. Оо! Айде! Айде! Уоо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 о
Хайпер истински. Всичко наред ли? Аз направо да стръхвам, драги зрители, не знам за вас. Смеговата си саби. Ох, майко! Савета на Зератул му говори, но е много нацепен. My pants, драги зрители. Пак не фанахме третия achievement. Машинки, които гледате това нещо в YouTube, заповядайте всеки понеделник от 20.30 до 23.30, разцъкваме всякакви игрички, а това беше всичко за тази част на кампаниката на StarCraft. Надявам се, че ви било приятно. Ако е било така, може да харесате видеото и да не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао.